Здравейте хора, аз съм Бабен Пълен Николов и понеже не снимах един но не мога да кача нещо. Това е значи един свят в Майнкрафт, където ще живея в пещера по български начин. Ще живееш в пещера. Нещо така, не знам. Така и да ви искам да ви кажа какво правих, но в момента и така, ето го предната част на тук предната част, предето. Направо ще един голен етаж. Ще помисля. Искам да оцелявам, няма, вече беше късно. И ето е пещерата, в която ще живея. Както виждате, и тук е моята спалня. Ето тук, където ще спа. Направих се готина, кефма. И така, ако искате да продължа това, дайте палец нагоре. Ако не искате, палец надолу. Искате или не искате да продължа тази серия. Така исках да видите стария клип, но като търсих пещерата и така нататък. Така. Тепър ще направя клипа 10 минути. Само 10. И така всичко ще го запълня с каунт. Няма. Още колко имам. И така. Сега ще почвам да разчиствам пещерата от камъни и всякакви неща да... На птицата, на CrisBG птицата е тук, малко да гледаме. CrisBG на море заминал, но не знам дали вече е заминал. Ние му гледам птицата, Нико, сладък. Така, пак ви казах, ако не сте ми чули, палец нагоре, викате да продължа с това, с тези епизодчета на Майнкрафт по българско да живеем.
по тази пещера. Защо точно стъпалца хора? Гледайте какво вау, след няма го това. Той много тъмно. Вие гледахте на живо, без забавяне, без забавяне. Ако знаете положение за интота, ги кажете да се направи някакво хубаво, наистина хубаво инто. Не е случайно смотано, но само на производителен легенд, само това. Има пак някакви готини, ама не са много за мен. Ако знаете някакво положение за интота, но го кажете. И си намеря някакво неща, като за мен, напишете в коментарите. Или долу в описанието ще имам вайбера ми, фейсбука ми и такива неща. Където наистина има, ще има. Нека някой казва, че толкова. Хора, това беше клипа, да ме харесал. Ако искате да продължа палец нагоре, ако не искате палец надолу, ако имате приложение за интрото или ми ги кажете и така, goodbye бъдете.